Твой ден се завръща след рекламите, а ние продължаваме да търсим отговора на въпроса. Кои парламентарни групи ще подкрепят предложенията на Продължаваме промяната, Демократична България за отлагане на мандата за връчването на мандата с 3 месеца и обединението около приемането на 7 приоритетни реформистски закона. Сега отговорите ще получим от Възраждане в кулоарите на парламента. Ни очаква Ангел Георгиев. Здравейте! Здравейте! Господин Георгиев, вашето мнение на парламентарната група, ще подкрепите ли предложението на Продължавам промяната Демократична България за отлагане на мандата и ще подкрепите ли 7-те точки по предложените реформи? Дали ще подкрепим техните реформи, зависи единствено от това дали те ще подкрепят съответно 7-те точки, които ние предлагаме. Като 5 от тях са референдуми. Защо правим това? Защото имаме нужда от възстановяване на демокрацията в страната, а именно чрез прякото допитване до гражданите, чрез пряката демокрация, като използваме инструмента на референдумите, можем да направим това. Ако се проведат тези референдуми, ще има изключително голяма избирателна активност и българският народ ще възвърне доверието в това, че реално от него зависи каква да бъде политиката и какви да бъдат съдбините на нашата държава. Нещо, което в момента виждаме, че не се случва заради изключително ниската активност на изборите, която е показателна за това. Разбира се, ние предлагаме референдум, като ППДБ може да имат различно мнение какво ще гласуват на референдума, но ако са демократи, следва да искат да се проведат тези референдуми, т.е. следва да искат народа да бъде питан. Да бъде питан дали да въведем еврото или да запазим лева, дали да бъдем членове на НАТО, дали да има американски бази у нас, дали съответно да изпращаме военна помощ и войници за Украина и дали да се премахнат санкциите спрямо Руската федерация и да се създаде компенсаторен механизъм за бизнеса, който е пострадал от тези санкции. Това са 5-те референдума, които ние искаме. Съответно искаме и по модела на САЩ да се въведе закон за регистрация на чуждестранните агенти и да имаме преговорен екип, който да договори по-добри условия за да предоговори членството ни в Европейския съюз. Тези по-добри условия да бъдат във всички сектори, съответно по-добри субсидии и да можем ние много по-пълноценно да се ползваме от нашето членство в Европейския съюз. Така че всичко това зависи изцяло от ППДБ, както казах. Те може да имат различни виждания от нашите, но ако са демократи, следва да искат да бъде проведен референдум. Ако не са демократи и не искат да бъдат проведени всички тези референдуми, няма как да подкрепим каквато иде реформа с тях. Сега, доколкото ви разбирам, ако подкрепят вашите 7 точки, вие ще подкрепите техните 7. Това означава ли обаче, че при евентуална подкрепа на Продължаваме промяната към вас, вие ще дадете подкрепа и за мандат за правителство на Продължаваме промяната? Това вече, както казах, зависи от тях. Нека да видим първо дали те ще подкрепят нашите искания и съответно дали реално искат да водят антикорупционна политика. Опитам се да разбера дали приемате, господин Георгиев, опитам се да разбера дали приемате 7-те точки на Продължаваме промяната и мандата като пакет или ги разграничавате, както ги разграничиха другите парламентарни групи преди вас. Означава ли подкрепа за реформите, подкрепа и за правителство? По принцип подкрепяме реформите, но подкрепяме реформи, които се правят от демократични партии. Ако ППДБ са такива демократични партии, следва да искат да има референдуми. Ако не искат да има референдуми, значи реално не са демократи, няма как да работим с тях. Изключително просто е. Ние сме за демокрацията у нас посредством провеждането на референдуми. Какво е вашето мнение за самата форма на отлагането на втория мандат с 3 месеца? Редица политически представители преди вас изразиха съмнение, че това би влязло в колизия с Конституцията. Това следва да каже президента, но аз лично смятам, че не е удачно това отлагане и няма нужда от него. Народното събрание е тук, за да работи възможно най-бързо и да работи в полза на гражданите. Ако не може да работи в полза на гражданите, следва да отиде на предсрочни парламентарни избори. Остава ли вашата идея за евентуално получаване на третия мандат и създаване на анти-ГЕРБ ДПС коалиция? Разбира се, ние категорично многократно сме заявявали, че желаем да получим третия мандат, готови сме да предложим правителство и сме готови да работим срещу модела Борисов и Пеевски. Преди време вашият лидер Костадин Костадинов каза, че е готов на преговори с Продължаваме промяната Демократична България. Вече водени ли са такива? Имаше такива съмнения. Вие канени ли сте на преговори от страна на Продължаваме промяната Демократична България? Аз не съм канен на преговори, но разбира се, ако те желаят да подкрепят нашите искания, както казахме за 5 референдума и нашите 7 точки, можем да водим преговори с тях и аз се надявам, че те наистина ще докажат, че са демократи на дела, а не само на думи.
Евентуалната възможност за трети мандат е да отиде също в Има такъв народ. Те също го поискаха. Бихте ли участвали в разговори с тях? Бихте ли подкрепили евентуален техен мандат? И от какво зависи? От предложените подкрепа политики? На мандата прекалено рано. И от тях ли ще искате подкрепа за 7-те си точки и 5-те референдума? За подкрепа на мандата прекалено рано да се говори, но можем да разговаряме с всички формации, без ДПС, разбира се, защото това не е българска политическа партия, това е един тумор в българския политически живот, който следва да бъде отстранен именно от този политически живот, да не участва повече в него. Защото тази формация доказала с действията си, че на практика антибългарска. Това означава ли, че сте готови вече на преговори с ГЕРБ? Преговори с ГЕРБ съмнявам се как да има, при положение, че вече няма как ГЕРБ да получат мандат. Така че не виждам за какви да преговори с ГЕРБ структура. Става въпрос. ГЕРБ биха могли да разговарят с другите политически формации, но при положение, че не получават мандат, не виждам за какви преговори с ГЕРБ коментираме. Бихте ли участвали в разговори с разпадналата се вече група на Величие? Величие съответно е нещо, което вече не съществува, така че смятам, че няма как да има разговори с Величие. Поради проста причина, че просто те вече сами направиха така, че да не съществуват. Добре, има нека... независими народни, нечленуващи в групи народни представители, които преди това са били от Величие. Нека да обобщим. Бихте подкрепили предложенията на Продължаване на промяната Демократична България, ако те подкрепят вашите предложения за 5 референдума и още 2 допълнителни точки. Правилно точно ли ви така разбирам? Става дума и за мандат за точно правителство така и за реформите. Не, става въпрос за реформите, за мандат на правителство. Те първа би могло да се разговаря след това. Добре, много ви благодаря. Ангел Георгиев от парламентарната група на Възраждане. Чухте какво каза той. Групата на Възраждане е готова да подкрепи Продължаване промяната Демократична България в техните 7 точки за реформи, ако коалицията подкрепи предложенията на Възраждане за 5 референдума и 2 допълнителни точки. Отиваме към Народното събрание.